И добре дошли хора в първото видео в моя канал. Малко стана объркване хора, защото видеото след това ще бъде качено до сега, но не съм го заснел и нещата са се прецакали. Сега го снимам отново хора. Това е първото видео в моя канал. Може да се абонирате за канала, да лайкнете видеото. Тук ще качвам различни игри, мога да правим влогчета, някакви класации, не знам хора, ще видим сега. Може да се абонирате, да лайкнете видеото, нека започвам с самото видео. Нещото видео, първото ми ще е на FC Mobile, като днес ще покажа моят отбор в играта. Играта от доста време, от 2015 година ни беше първата FIFA още тогава. Така че хора, нека започваме. Отново му казвам, може да се абонирате за канала и да лайкнете видеото. Така хора, първата е вратарската позиция. На нея съм с Емилиано Мартинес 110, да, доста стара картичка. Да, трябва да ги спина, доста футболисти в моят отбор. Мартинес има 177 дайвинг, 180 позишенинг, 165 хандинг, 179 рефлекс, 156 кикинг, 140 физика. Добра картичка на Мартинес, която ще да спина хора, защото е доста време и е 105 лева. Така, от ляв бек на моят отбор казва Аризе, ми се падна от пиковете. Там за 5000. Хора, няма мачаловци, това е най-големия в отбора ми и ще видите нататък, няма мачаловци. Аризе е доста бързо, ще ви дефендинг, ще отвеждате физика, ще ви пейс, не е много бърз, но съм го апгрейднал доста добре, така че някакво си иска. Становеш Никола се казва първият отляво Немания Видич, т.е. так. Видич и той се пълна от пихове там от 107 на глави, обаче май беше изключително добър Видич, който е само 150 ви дефендинг, 142 физика, много добър защитник е Видич. Както видяхте е Тах, който също може би трябва да сменя и може би вече Тах, знам с кой ще го сменя хора. 150 дефендинг, 141 физика. Големи проблем в моят отбор е липсата на мачаловци. Вижте тук на синьо, айде Мартинес на златните ви телева, но обаче трябва да апгрейдните с мачаловци. Десен бек на моят отбор е също отил до евента, той е Карахал. 105 лева, на 110, 25 лева Карахал. 150 дефендинг, защото той 6 дриблинг. Хора трябва да го сменя, просто доста футболисти в футболния отбор трябва да сменя. В Атавия, десния бека, ставащник, който имам, ставащник, който да взема. Не знам ако има 10 пекове, мога да си купя, може да си взема десен бек. Така, халф, първи халф в моят отбор от ляв халф е Гловецка 112, видяхте дългия витина. Значи цялата ми халф, двата халфа и кама с на 30 лева хора. Докато сме в миналото видео, не съм знаел ли или не съм просто не бях дал скил поинтсовете на Гловецка, но го направих. Обаче видеото не се засне. 131 пейс, 140 пасинг, 144 дриблинг, 147 дефендинг. Доста добра карта, аз купих го Гловецка. Десен халф, Витиня. Той се падна от Тимов си вземе, който беше 135, 154 пасик, 151 дриблинг, 123 дефендинг. Това картичка на Витиня, така хора, като камп използвам. Има много добра карта и много хубаво пакната, обаче тя отива от Тимов Дия евента, Ронaldinho 112 overall, 107 по принцип. Изключителна картичка на Ронaldinho, прекрасно. Въпреки че са минали доста време от Тимов Дия евента, 141 пей, 140 шутинг, 149 пасинг, 174 дриблинг. Прекрасно Ронaldinho като ляво крило. Ползвам Юсуф или Юнуси, така се казваше. От Копенхаген, хора, нямам възможност да си пари да си купя по-хубав ляво крило, 146 пейс, 162 дриблинг на 24 лево. Добра картичка, хора. Още един от пиковете, който ми се падна е Кантона. Хора, обаче вижте сега. Той е на 5 лево и нито един мачал.
доста лошо. И го нямам проблем с вземаш чанси. Нямам кой да показва от него, защото нямам шутинг, нищо. Хора, тя такава ми е играч, който ми се падна печено преди 3 дни. А именно играчът, бившият футболист, легендата вече на Реал Мадрид. И Тотнъм от Уелс. Тази седмица, кой вече разбира се, това неговото име е Гарет Бейл, 114 евро. Хора, не мога да повярвам, хора, падна ми се Гарет Бейл. Не мога да го премисля как се случи това нещо. 176 спейс, 144 шутинг, 130 пасинг, 159 дриблинг, 118 физика. Взема ли мачалници, хора, ще си го апгрейдна, ще стигна левелите на 30. Имам 1, 2, 3, 4 футболиста на лево 30. Цялата хора линия ми на лево 30. Така, само да ви покажа кой мога да взема на местото на Тах и видео ще приключи тук. На местото на Тах мога да взема... Чакайте, коя седмица беше? 9 седмица беше. Да, 9 седмица. Мога да взема Маро Гуехи. На хора ще помисля и ще видя, че 2 седмица ще излезне. Ако се бъдем повече шав да може да скупа някой. Да взема някой играч. И така хора, това беше всичко този епизод. Надявам се да ви харесал. Нов канал, клипове, хора, имам оптоп, ще записам видео от оптопа, така че хора, аз само се моля да вие да се абонирате за канала и да лайкнете това видео. Очаквайте много видеа, очаквайте видео. И така хора, лайк, subscribe и всем следващия път. Тогава, бъдете здрави.